за 2 трети за литература. Там такива бяха времената. Щастливи времена бяха за нас, пишещите хора. Аз обаче мразех стихотворенията до втори курс на механотехника. И знаете ли какво бях направил? Тогава не знам сега как е. Има хрестоматия по литература и литература. В хрестоматията са поместени откази на трудби на писатели. Стихотворения, разкази, някакъв коментар от Пантелей Зарев. Аз много обичах да чета. Всички приказки да чета, помните. Всички приказки, които можех да намеря по библиотеките, китайски, японски, корейски, български, всичко. И ги повтарях. Четенето беше моята страст и слабост. И сега я също. И стихотворение не четях, само приказки, само разкази, само новели. И взе с лепило залепих страниците, където има стихотворение. Много е комично, така беше. За да не ги чета, да не ги гледам, не да само да ги чета. Всеки от башкавото. И какво става? Сега по-нататък е много интересно. Моя учителка по литература беше Вяра Евро, една знакова преподавателка тук в студентските среди, учителски среди. И веднъж темата беше за Русия. Като Русия няма втора, и те да. Беше по време на Гасан панер. Цял ден ходех напред-назад, имаше и назад костове, една голяма каца, така с мотора влизат вътре. Часове ги зяпах, как не падат тези хора. С мотора вътре и е чудно. Побирам се вечерта вкъщи, поглеждам програмата, той съм. Имаме тема по литература. Математиката горе-долу разбирах. Физкултурата, той е празен час. Ще говорим за демолога. Христо Петков се казваше преподавател, готен момче. Обаче темата. И се сещам, че когато се отиваше Вяра Евро, това е много особено случай в моя живот и в живота на другите хора, на учителите по литература. Тя каза, който ни напише тема, нека да напише едно стихотворение за Русия. Пълна трагедия. Аз, който ми чета стихотворенията, се бащам на бъдицата. Да напише стихотворение. И имаше много слабо. Гагарин беше летял, руснаците са били с пушки, брадушки, римата, не знае ми една. И запрясам ръкави някъде в Пулош и правя едно стихотворение от 2 строфи. Аз не знам какво е строфа, аз знам куплета. Това било едно и също. Строфа, куплет. Това е много важно да се знае. Написах стихотворението и се легнах блажен. На другия ден отивам на училище, механотехникум, на втори курс, специално двигатели и сутрешно време. И имаше един образ между нас, мъжка паралелка. Умирахме за момиче, но няма. Мъжки и да изключихме договор с, тук има икономисти, вероятно, с икономическия техникум. Стана работата, но да се върнем на стихотворението. Васко от Кермен, той ни преше такива ли. Той приписваше от него увода. От Георги от Нова Загора заключението. От Владо Петров, който беше отличен изложението. Той получаваше добър 3/2. Ние получавахме 3 минус. Тие, дето бяхме сътрудниците на Васко. Обаче, този път няма 3 минус, няма 2 минус. Васко нищо не приписва, видяваме тетрадката, той няма тема. Има стихотворение. Вяра Евро, влизай на вратата, още ни краче направя. Това беше другар. Няма госпожа. Ако пък супер ден ми написал стихотворение, така са в трещи. Влезете на дъската, иди да бъдат. На дъската. Попада, ни жив, не умрял.
Ами сега напиши първата строфа. Който е строфа. Аз човекът ти препарирам. Що го куплям. По-късно разбрах. Ти, колко ти куплета сте? Величката казваме, два куплета по 4 реда. Няма да говориш реда, ще говориш стих. Един ред, един стих. И това научих веднага. Един ред бил един стих. Кой да го знае? Аз си запечатвам стихотворението. И аз сега казвам, напиши куплета на свят. Аз написвам нашите братушки, на работа с пушки, те въздите биха, 2 пъти ме освободиха. Сега звучи по-гъвкаво, тогава било още по-сурово. И Вера казва, и аз сега било и всичките, имало селато тоническо си предложение. Селаво за броя на всичките, тоническото да ударена, не ударена. Кой да знае, че има такива прозоди, нали? Ян, Корея, Напес, Пибрахи, Дактил. Има да ги има, кой се интересува? Аз запечатвам поезията в 14 един ред, 12 другия, 7 другия, нищо, никаква силавика. И аз сега казвам, ударена. Двустричните ви знаете, едното ям, другото горе, едно върнати наопреки. Няма такова нищо. И няма Рима има също, но няма нито хорей, нито ям, нито нищо. И така тържествено вярно казвам. Даже и 2 минус не мога да ти пиша. Нищо няма да стане от тебе. Това в текст. Попали има тази жена. Обаче съдбата си играе с нас. Наистина си играе. Сигурно вие си го изпитвали на гърба си.